Здравейте, аз съм Стефан Божилов. Занимавам се с АТВ спорта, може би вече от 15 години. Преди 2 години намерих Garden Filter и си взех от тях хидрощит за филтъра. Той запазва както филтъра, така и дросела, двигателя, клапаните, поради причината, че с него много по-малко боклуци влизат. Запазва филтъра също и да не се къса, не се цапа грам. След премахването на капака и оставането само на филтъра и хидрощита, се вдигат около, може би, 2 коня, което в гората, както и повечето предполагам знаят, е доста относително и са си доста важни тези коне. Може да погледнете, за 2 години хидрощита не е мръднал. Пере се супер лесно, само с вода, почти нищо не ти трябва. Изсъхва за броени секунди, даже само го духате с компресора и е за нула време. Пази филтъра и от вода, което е доста важно. Зимата като карате, филтъра няма как и да ви замръзне, защото поне на мен ми се е случило от снега да замръзва филтъра. С хидрощита това е невъзможно. Съветвам от вас всички, които гледате, да се свържете с тях и да ги последвате.